Има един такъв лав. В село Граница с вино карат воденица. Мъжете там са вечно пияни, а пък жените лозя не брани. Аз съм роден на Койно е било нашето село. Река е цепила по една улица, е минавала през сред селото и на едната страна е било Койно, а Ваксево е много по-голямо и общината е била в територия на Ваксево. И 1933 година, когато съм се аз родила, реката минавала през селото. Тя иначе малка, обаче имало много проливни дъждове. И дошла много голема, буйна, а по това време имало един, който е с камион, е бил на Кюстендил тук за стока, да докара за магазините. И при идване в село Превръщането, реката дошла и той спрел. Добре, ама тия търговците му викали давай, да им откара. И той тръгва през реката, водата обръща камиона и шофьора се удавя и стоката. И тогава е имало един кмет, който е бил адвокат, Бечков се е казвал. Събира селото от двете страни, понеже е имало имоти, които да вземат решение реката да преместят извън селото, да мине вече в Коинско место. Нали? На 100 метра да се премести, да не е през центъра на селото. И имало много недоволни за това, защото ще ми разцепи имота на по две. Едно ще остане от тук, едно от тук. Обаче успяват, большинство имат, тия да се прокарат. И за да я прокарат с воловето, с рауа, пуснали от известно разстояние над селото, пуснали 2-3 бръзди, водата е била тиха тогава малко, и я събират в река Елешница, по-надоле вече, като се измине центъра на селото. И са го примували Ваксево. Еди, върбите ме чакат. Тия пръчки също са хубави, обаче не от миналогодишно, а тая пролет, това лято, що са изкарали. Иначе от тия миналогодишните са окрайнали и се чупат. Инструменти забране на пръчките са ножицата и след това ще ви покажа едно ножче, островърхо и канапва, като начало за отпочване на дъното на кошниците. И така е тая. Е тия. Едни се отчупат като ги наведа. И те са дълги, много удобни за работа. Ето тая тук. Така. Е така се изчистят от листата. Айна тук да минеме, да не ни се обидат някои от върбите. Долу вече на място ще ги доочистиме. Тия върби, едни са на цвет зелени, едни са жълти, а едни има и червеникави, разбираш. И като събирам материал, търса разноцветни, това, което направя,
да е малко шарено. Сега вие с какво време разполагате? Ще се съобразяваме с времето. Така ще има една приказка и вълка да е сит и ягнето да е цяло. Ако не сте я чували, да я чуете от мен. Аз трябва тук да идвам по-често. Да се снабдявам с материал. Идвам с приятели. Аз това ме влече, кошнича. Но шофервъка не ме влече от детски години още. И книжка нямам. Отидех в казармата на 5 ноември 1953 година и не хвана съкращението на службата. Имаше една Соло Драгойчева. Може би сте чували на тая личност. Разреши, поне се събрахме 4 набора в казармата и нема къде ни да спиме, ни може да не хранят, ни може да не обличат. И по нейно настояване там, по нейни там решение на това, съкратиха службата с 1 година. Иначе трябва да служиме 3 години. А като съкратиха и нас не хвана първия набор, който ни хвана, от 3 на 2 години. Скоро обаждах се по радио Благоевград. Вечер след 8 часа има, след новините, предаване "Ефирът е ваш". И се обаждат личности и поздравяват приятели, роднини, по случай годишнини, насам-натам. И аз се обадих на 5 ноември, на датата, когато сме се уволнили, до радиото. Направих едно запитване дали има някой още живи. И цитирах имена на някои, които ги помня още. Обаче резултат не ми дадаха никакъв. Но съм в очакване. Сметам, че това е въпрос, който не е така хептен маловажен, нали? И ще проявят интерес, поне на тия имена, които цитирах, да се поинтересуват дали има живи или няма. И ако има такива, да бъдат поздравени от еди кой си, разреши, който е все още жив и здрав и плете кошници. Аз сметам да не се бавиме повече тук, а да се прибираме, да има време, защото там повече време, по-бавно, въпреки че ще седиме, разреши, но ще работиме и така. Значи тук има чудесен материал за мен. На времето пеех много. И имам репертуар от 97-8 песни. Преди 2-3 години, есента, и едно семейство от едно село към Жуешево ме помолиха, попитаха ме дали мога да направя гнездо за щъркел. И аз им казах, че мога. И те тогава ми обясниха, че есента щъркелите, като си заминали за топлите страни на юг, едно щъркелче, което не можало да си отлети с щъркелите и останало. И те го хванали и го чуват, хранят го, поят го, обаче за гнездо трябва да му се направи специално, като щъркело гнездо. И аз като им обещах, направих го и те минаха и си го вземаха.
и казаха, че щъркелчето го е приемало като гнездо, направено от щъркелите, с клечки, с такива работи, като разбира се, те са го дооформили. Но сега вече не съм се интересувал да видя това щъркелче, дали е още живо или не е. Аз съм роден на 1 януари 1933 година. Сега, на 1 януари, навършвам 93 и почвам 94. Да. И може би така ме уважават и ме търсят и ме тачат за това, защото съм с не доста, ами много напреднала възраст вече и още съм така жизнен, продължавам да работя и съм за това с такава почит и уважение, защото на моите години редко може да има такъв човек и все още да се труди, да твори, разреши. 1941 година. Една вечер, като си легнахме на село, понеже сме близо до реката, река Елешница се казва вече при нас, къде ми е. Вечерта, като си легнахме, речището беше тихо, мирно, спокойно. Сутринта, като станахме, реката пълна с военни. Обаче говорят на такъв език, който ние не го разбираме. А те са били немците, германците, кога минаха през нашето село и нататък нагоре към Църварица, Тишаново, Църварица, Илия Ветрен, Черната скала за войната през Македония. И тогава, първия ден, понеже до обед идехме на училище, след обед пасеме овците, козите, стоката и първия ден не идехме така около них децата, да ги обиколиме, да видиме. Но втория ден, като слезнахме пак, те почнаха да не викат, да ни махат със сърце, да идеме към тях. И трябваше малко по-надолу да нищо, ще обиколим малко да отидем. Заприказахме се и аз. И почнаха да не черпат с лакомство, с бомбони, други работи там. И тогава съм се научил да броя на немски до 10. В една седмица време стояха там, докато се изтеглят вече към Македония нагоре. И това правя подложки за подтопла чиния, чаша, завеши. И това дървото си е такова. Това е от липа. Това е също от липа. Центъра, сърцевината, която по какви причини не знам, е изядена от, вероятно, от някакви насекоми, от черви и насам натам. И изсъхнало, намери го. И веднага ми мина през ума. Това може да стане така за декорация, за такива работи. Да. Това е най-миниатюрната ми кошница направена. Това са инструментите, с които се правят кошници. Ножицата е това островърхо ножче, което сега ще ви покажа каква роля играе, и канапа. Без тия работи кошница не може да се направи. Чака, свалих якето, обаче хладно на гърба да го сложа. На главата и нищо. Има една приказка такава. Топли крака, студена глава. Затова, защото от главата не се настива, но изстигнат ли краката на човека, истинката е готова. Магазинът е затворен нещо, магазинерката е отишла вероятно до някъде.
Кошниците продавате ли ги? Не се продават, а се сменяват за пари. Добре. Смена за пари правим. Това ще го запомня от вас, хареса ми. Да. Ето тази. Грешка нема. Да. Аз съм ви гледала по Фейсбук с занаят и ви познах сега. Добре, че ви загледах. Много красиви неща правите. Благодаря. Със здраве да ги ползвате и да си спомняте за младежа, който на 93 години, който плете все още кошници. Много се радвам, че ви срещнах. Бъдете здрав. Благодаря. И дай Боже да има кой да го научите да прави тези красоти. Те ще показваме, че учиме, че... Много хубаво. Да. До нови срещи, казвам и успешен ден. Благодаря, подобно и на вас. Благодаря ви. Сега, за да се отпочне плетеното на кошница, се режат от по-дебели пръчки за дъното. С това ножче сега тия по-дебелите горе-доле по средата така. Много внимателно се цепи и се разширява така и се слагат. Айде с трича го направим. Сега вече идва ред на канапчето, да си влезне в ролята и то. Слага се така тук и се прави така, няколко обиколки. За да може, като се заплита, да стои мирно. Така. Това е ролята и на канапа. Сега вече се заплита с тънки пръчки. Я да видим от тия некоя да намериме по... Ето ги, те ме чакат. Това е червена барба. И се слага ето така тук. Тук. И тук тази. И се почва през една-две, минава отдолу. Това се разтваря така. След това следващата. И това се разтваря. Малко е трудно тук, като начало, но се оправя по-натам. Кошници съм се научил и цървулите да си правя още от 10 годишен. Затова, защото аз съм бил на 6 години, когато баща ми е починал. 39-40 година пред зимата. Аз съм бил на 6 години и въобще нямам спомени така за него. Кошниците съм се научил от като тръгнах 41 година на училище от двама учители. От мъжете, които знаеха да плетат на такива работи, кошници, кошове, най-различни за това, защото тогава нямаше тая пластмаса, която е сега. И всеки си правеше, плетеше от такъв материал съдове за работа. За озеленчуковата градина, за бране на плодове, за всичко. Тогава, след редовните часове, които ни беха по предмети, последния час и дена беше четвъртък, в който имахме час по трудово обучение или ръчна работа. И не учеха и от тогава няма
седмица може да има, но повече без да не съм плел. Сега вече може да се слагат, след като се разшириха тия пръчки, ето виждате как станаха, все едно слънчевите лъчи, виждаш. И от тогава до сега, и особено 1991 година, като се пенсионирах, се отдадах изцяло на това пръв занаят. Като втория ми занаят аз съм и майстор дърводелец. Врати, прозорци, бюфети, маси, столове съм майстор и на това. Имам документи за през изпити, които съм карал. Различам, къде са? Мишките са ги изели некъде. Работил съм много работи. В строителството съм работил абсолютно всичко, с изключение на ел и ВиК инсталации. Иначе от изкоп, като се почне, бетон, куфраж, зидария, мазилка, покрив, всичко съм работил. Паркет съм поставял, фаянс съм лепил. Така стана, че 59-та година аз съм семеен от 22 март 58 година. Ден на пролетта тук, който най-тържествено се чества. Съм се събрал с бабата и 70 години вече правим как сме семейни. И каква е тайната на щастливия дълъг брак? Тайната е уважението един към друг, разбирателството и взаимната помощ между двамата и с близките, свекър, свекърва, майка, баща, с уважение към всички, за да върви семейство. Има една такава приказка, че къде няма печка, там няма пушек. Не може да е всичко идеално гладко, нали? Но да е с мерка, с граници. Да. И тя е 91 година. Малко по-малко от мен. Аз сега от 1 януари ще стъпна на 94-та, а тя от 15 юни е в 91-та. Плетенето не е трудно, но трябва да има желание човек. Това, което аз го притежавам и ми е любима работа. Много други работи сега, въпреки че съм работил други работи, това ми е най-любимо за сега, първия занаят. И дърводелството да го поддържам, обаче за собствени нужди нещо, иначе не предприемам така. Имам кандидати, които ме знаят нещо да направя, но отказвам. Освен на кошници съм плел и домаджани. Знаете, що е домаджани, нали? Така. Правя тулета за ново семейство пчели, кошове, големи панери. И сега имам вкъщи една, по-голема от масата малко. А имам една 1 метър, която е с 2 дръжки от страна, защото сам човек така не може да е един от така. Също така правя селскостопански инвентар, вили, гребло за събиране. И такъв селскостопански инвентар. Така си изрезва. И сега, за да ускорим работата, може още да се плете по-големо, но
ще ги така се. Така. И сега се продължава по-нататък. До всека от тия определя се най-напред дръжката, къде ще е. Ето тук, от тая страна и от тая, да бъде точно по средата, да не бъде на една страна дръжката. И се слагат за дръжката тия дългани, значи. Така. Най-напред за дръжката. Трябва малко да се реже така. Пръчките така под наклон, за да може да се слагат. Ще ви кажа понекъде. Няма за какво чача. Една-две още. Сега сложихме ли тук от и двете страни по две? Да, сложихме. Сега, така както дрехите имат лице и опаки, така и кошниците имат. Това е лицето от тук, а това е опакето и опакето сега отива отвътре да не се вижда, да се гледа само лицето. Така. И сега тия пръчки се събират така. И издърпате така по-малко. Така, и сега почваме вече да плетеме по същия начин, както до сега дъното. Един майстор, вретенар на времето имало, и за да се научи да плете, да прави вретена, отрезал една бука. Немало специални инструменти за правене на вретената, а с секира, с домашни инструменти. Секира, тесла от една бука, що държал първата, делал, чукал, насам, натам, пустил, шурил и нищо не могъл да направи. Отрезал втора бука. И от нея направил едно вретено. От цяла бука едно вретено направил. И третата бука вече като отрезал, вече оправил майсторията, почнал, научил се да прави. Така. На скута. Трябва да се опира на краката на скута, за да има устойчивост да се плете. И от време на време се поглежда така, тия задръжката да не отидат на една страна. Що стана час, бе, да са 12 часа. Кошничара е тук, моля. Да, тук е екстра. Имате ли желание да опитате вие да преплетете него? Да опитате, да. Сега заповядай, седни на моето място. Да идва страшното. Така, да опира тук на скутчето. Сега ето тая. Ето откъде излиза. Една, две, минава тук отдолу. Така. И я дърпаш на към тебе. Издърпваш. Сега тая. Тук. Тук. Да. Сега този. Тая тук ли? Да. Тая сега. Тук и тук. Този сега. Тук. Тук. Това малко. Май ще хода да си режа под върбите около нас. Ако, много мило, много приятно. Сега това, чакай, дай тия.
Те това ще го смениме тук, понеже и е така да опира до тук, нали ви показах. Така да опира. Така. И сега тая. Така. И това сега. Тук. Сега тая идва ред на тая, дето да смени. Дали трябваше на нея да е? Тук ли да е? Да. Тук. Така. Ето да си ги я довършвате, че ме е страх. Викам да си я довършвате, че да не я объркам нещо. Няма да я объркаме. Ще предложа. Видяхте как се почва дъното, как се плете, как да видите и дръжката как се прави, въпреки че малка кошничка ще бъде. Сега, за да се направи дръжката, с тия две от тук и две от тук, че е тънка, малка. Затова покрай тях се слага още по две. Така покрай тях се слага от тук и от тук. И сега вече се освобождат тук от ареста и канапа се изважда вече. Бутата. И сега се прави така. Усухват се тия пърчки. И се помага и с зъбите. И се правят ето така. Ето така. Сега и това ще го преметнем на тук. И така. И се почва сега. Тук се слага една така, която трябва да стои мирно. И се почва ето така. Това е малко трудоемко, но така. И сега тия се вече пререзвате до тук някъде и се слагат тук за приключване на и на дръжката, и на оплита. Оплит се казва това. Да сметаме, че е готова кошницата, бе. Вие какво ще кажете? Сега ще направим по тутун и да починеме малко. Има една приказка, човек от къща падне, па почива, па ние работим, тук седим и работим и да. Написал съм за моето родно село. Ваксево, Ваксево, мое родно село. Ти се Ваксево покрай две реки спрело. Две реки малоструйни, бистроструйни. Ти си мое родно село и през турско време оцелело. И в района на селата си било винаги начело. А сега мое родно село, защо си те глава навело? Като ме питаш, синко, право ще ти кажа. Нито ме е слана осланило, нито ме е пожар пожарило. Ами съм тъй глава навело, за това защото селото ми обезлюдява, народа обеднява, а земята запустява и народа помежду си озлобява. За Рила ще ви кажа. Рила, Рила, с каква храна се хранила и вода пила, да си всички твои дружки надвисила. И Пирина, и Родопа, и Стара планина, и Огражден, и Витоша, и Осогово. И в полите си
Най-големия манастир на Балканите си приютила. Като ме си питаш, синко, право ще ти кажа. С храна съм се хранила от Дупнишко, Кочеринско и Сапарело-Банско равно поле. И вода от моите 7 езера съм пила, затова съм всички дружки надвисила.